това е малко котенце на около 3 месеца. Има фрактура на тибията. Ще го е тук само да го видим как е. Която това кръче има известна давност. Тук се напипва един каус. Има рентгенова снимка, се вижда как са разминали костите. И то е в доста... Съвсем скоро ще зарасне. Проблемът е, че може би ще зарасне малко накриво. Така че ние малко ще моделираме този процес на зарастване. Без да правим някакви сложни интервенции, защото тия малки котенци или моите животни са много добре зарастват, много бързо. Така че това е един голям модел на тибията, която се вижда така на живо, но понеже е леко разместена, ще сложим едни иглички в този край. При такива малки пациенти много лесно се използва една смола, епоксидна смола, т.е. един полимер, който смесваме, той става като външна рамка и дава стабилността, което е много удобно да бъде пластично това нещо и флексибилно. Така че минимално инвазивна процедура тук ще направим и такова ще се оправи, това е ясно, прогнозата е добра. Въпросът е да стане по-бързо, да няма ангулация. И какво може да кажем? Това е един много пример за котенци, който е претърпял някакъв травматизъм, дори и толкова малко. То е доста често, защото котките си знаем, че има много бездомни животни, но и те са доста подвижни, има доста кучета, коли, източник на травми има много. Така че не е нещо необичайно и няма някакви изненади. Тези иглички трябва да се сложат, даже 2 са достатъчни в един и другия сегмент. И отвън се прави този полимер се оформя като рамка. И не се реже, не се отпрепарират тъканите. Така че при много млади животни точно това правим. Такава външна фиксация се казва. Сега трябва леко да го поиме. Валго се нарича тази позиция. Така че трябва да го фиксираме да е такава права и ще зарасне за 2 седмици. Така, това е полимера, смола епокси, която е мека в момента като пластелин, като минат няколко минути и става химическа реакция и се полимеризира и се втвърдява. Големите животни не е много здраво, но за такива малки пациенти, които натиска е малък, ще свърши добра работа. Ето го този полимер тук. Тези иглички, които след като сме понаместили кръка малко в правилната позиция, това ще полимеризира и ще го задържи така, както ние искаме. Това е рамката за външен фиксаж с смолата. В тази равнина е супер, изглежда коста. Тук има не съвсем добра редукция, но то, понеже има каос, това е много трудно да постигне. Малко преди това да полимеризира сме го изправили. И така много просто нещо, това ще се махне след 2-3 седмици. Моите животни имат тенденцията да израстват такива леки ангулации, да се изправи кръчето. Така че най-вероятно сега като се буди, ще го ползва и ще сравнително прост вариант. Този метод на фиксация е наречен външен фиксаж.
Ако сте абонат на A1, Viva.com или Yettel, можете и да дарите 1 лев чрез SMS на номер 17777 с текст DMS Dog с дарение за кучетата и котките във фермата или DMS Коне с дарение за конете и останалите ни животни в ранчото. Благодаря ви и не забравяйте, само заедно помагаме!